Добре, благодаря много. Здравейте. Така. Много се радвам днес, че ще имам възможност да представя тази презентация а, и с вас. За първи път я представям на български язик и е част от тази серия, която може би не се вижда много добре. А, Това е на Toastmasters програмата на английски The Art of Effective Evaluation. И по принцип е цялостен workshop, който всъщност е доста продължителен, но ще се опитаме в рамките на 20 минути да прегледаме нещата. Идеята е да може в резултат на това обучение да подобриме, да подобрим способностите си за даване на оценка и съответно да помогнем повече на участниците си в нашия клуб, да също от тяхна страна да получават обратна връзка и качеството на и ефекта от срещите да е още по-добър. Тази поредица е част от комуникацията на успеха. Добре, като въведение, колкото по-ефективно всъщност умеем да го оценяваме, толкова повече можем да си помогнем взаимно. И всъщност има някои възможности, които бихме могли като техники и като подход, може би, да да използваме. Особено е полезно и за по-новите членове или примерно някои по-млади членове като Атанас, които биха могли също така да научат тези неща, така че наистина записването на това обучение е полезно и тази презентация също може да бъде сложена и в нашия вебсайт. И всъщност, разбира се, когато получаваме добри оценки, които може би ни дават по-добра представа как може да се подобрим, това ни позволява също така да си повишим уменията и подобрим уменията в ораторството. И целта е, възможно най-много, да се научиме как да сме най-ефективни в тази цел. Ползите за получаване на добра оценка като оратор, примерно, просто по-така навременно може да получаваме такова съдействие. Помага ни, да, просто по-бързо да си подобрим говорните умения. Също така, по време на оценката, ни помага да си повишим самочувствието, да получим признание за това, което сме направили добре, примерно по време на срещата. Създава като цяло положителна атмосфера и мотивационна атмосфера и така, настроение и изгражда и поддържа здравословното самочувствие на всеки един член, което също е много важно, за да можете да се чувстват добре и да останат в клуба, да продължат да се учат и да, като цяло има така значителен ефект. За оценителят също даването на добра оценка е от полза, предоставя възможност да помогне на другите, развива отношение на полезен интерес, т.е. става му интересно като предизвикателство, изгражда положителни междуличностни отношения, развива уменията си също така да слуша, за да може да разбере какво всъщност върху което да коментира. Изгражда уменията си и за импровизирано говорене, защото няма как човек да се подготви предварително като подготвена реч. В случая. Какви са ползите за клуба? Допринася за висок стандарт на съвършенство, създава положителна обстановка, развива ролеви модели, създава нагласа, ориентирана към успеха, подпомага участниците също така да посещават срещите, защото има множество причини, поради които хората се отказват. Примерно, не се подобряват или пък не получават м, някаква награда за това, че са се справили добре.
А, Ако примерно в случай, че между личностните отношения не са много положителни и когато се даде лоша или може би неправилна оценка, това може да повлияе по този начин на тези отношения. Също така, ако е примерно много критична оценката, може в някои случаи да доведе до повишено самочувствие и човек така някакси да загуби интерес, да не се така, включва в програмата чак толкова много и също така просто може да отблъсне хората. Надявам се да бъде малко интерактивно на моменти този семинар всъщност. И целта е да помогне да се развиваме в отношение на ефективната оценка на речта, да обсъдим начини, по които можем да подобрим уменията си за оценка като клуб, като цяло или сами на индивидуално ниво и да стимулира групова дискусия по тази тема, която, както виждаме, е доста значителна за здравословното състояние на клуба и, разбира се, за всички нас. Какво ще представлява урока, да речем, днес? Ще разгледаме няколко различни теми. Защо всъщност оценяваме? Защо хората искат да се научат да говорят? Това е също от значение. Как се подобряваме като оратори? Ролите, които играем, когато оценяваме, разликата между оценката и критиката, как самочувствието влияе върху учението да говорим. Нека да започнем с първата тема. Защо всъщност оценяваме? Каква е целта? Основната цел всъщност е да помогнем един на друг да си помогнем един на друг, за да можем, особено на оратора, за да може той или тя да стане по-добър оратор от негова страна. И един въпрос към всички, ако може да запитам и ако може всеки да даде по, да речем, един отговор, ще помоля Ганчо да ми помогне да осигури, да сме сигурни, че не сме пропуснали никой. Какви са всъщност най-важните причини да искате за сами за себе си, да желаете да подобрите способностите да говорите? Може ли да започнем с Ганчо, примерно? След това да продължим нататък. Не, те чуваме, да. Лично за мен има много какво да подобрявам и затова участвам в тези сесии. Аз знам някои неща от дефектите си, така наречените, когато говоря пред публика или пък на официални срещи, така, а, опитвам да се подготвя по най-добрия начин, но понеже има много неща, които искам да кажа, не винаги се получава това, което съм си мислил на 100% да се случи, но винаги съм ми казвали, че другите хора не знаят аз какво съм имал в предвид 100%, така че е важно какво се е било възприятието след това. Добре. Да, благодаря. След Да. това е Ралица. Аз съм след това. Аз ли каза, че съм след това? Или? Да. Да. Ами, и за мен горе-долу може би, две са главните причини. Първо, да се науча как да комуникирам правилно, така че това, което Ганчо каза, това, което искам да кажа, да стигне в вида, в който съм имала намерение да стигне, да съм разбрана правилно, да се свързвам с хората. Това е някаква връзка между... Общуването е връзка. А това първо. Второ, може би това беше второто. Първо, изцяло, може би главната причина беше свързана с работата ми, тъй като съм доста... Не съм много експресивен човек, не обичам много да говоря, но в един момент трябва да се научим как казват на английски, да използваме гласа си или м, да достигнем до хората. Дали имаме
дали трябва да се защитим нас или нашия екип, или някой път аз предпочитам да стоя тихичко в ъгъла и да си върша работата, но това в един момент ам, не е достатъчно. Така че трябваше ми малко тази увереност и мисля, че тук в срещите, затова почнах да посещавам и тия срещи, за да ми дадат малко повече увереност. Чудесно, добре, благодаря. Рали? Юрия? За мен главната причина е факта, че има много сериозна публична треска и въпреки, че успявам да го прекрия, това до голяма степен ме спира да разгърна потенциала си. Когато говоря с някого едно на едно или в малка група, мога да говоря толкова много, имам толкова идеи, особено ако е на тема, която се вълнувам и съм е проучила. И мога да грабна човека, да го завладея, да привлека внимание, интерес към темата и така. И когато това е пред публика, аз губя голяма част от това. И защото се притеснявам, започвам да мисля, да измествам фокуса от това, което искам да кажа, повече да мисля за това да се успокоя, да ми падне пулса и да говоря нормално. И главната причина да искам да работя върху това е да развия потенциала си, въпреки това, че съм пред публика, пред повече от двама-трима души и да се справя да преодолея това препятствие, публичната треска. Чудесно. Мария? И аз съм съгласна с всичко това, което беше казано до сега и мога да добавя, че след 9 години много оценявам факта да ме оценяват, защото имаше един период, когато не ме оценяваха, защото си мислеха, че съм най-дълго в нашия клуб и аз усещах, че не се развивам и че не мърдам на никъде. Но за щастие имаме по-такива критични членове, които дават обратна връзка на всичките. Това доста ми помогна, нали, самата аз да продължа да се развивам. И за мен главната причина напоследък е особено да казвам неща, да мога да се изразявам, както Юрия каза, и да казвам нещата, които искам да й кажа. Те не винаги са приятни, нали, за хората да ги чуят, но просто имам възможност да се науча да казвам неща, които не са много хора не са свикнали да казват и мисля, че това е много голям принос има самата оценка по въпроса. Добре, чудесно. И Веско? С важните причини да подобря собствените си говорни способности. Да. За да го направя, трябва да имам нужда от това. Имам нужда, защото имам някакви грешки, които трябва да оправя. Та моя, от моята гледна точка имам в два аспекта, за които следва да се погрижа. И затова всъщност започнах и продължавам да съм в Toastmasters, а именно първо относно идеите, които имам и които искам да изложа пред публиката. Тоест, аз винаги съм бил, както и Юрия каза, малко запален на някои неща, като ги обяснявам. Действително се получава добре и запленяваш публиката. От друга страна не беше толкова структурирано преди. И едно от важните неща е да можеш да структурираш правилно речта си, да я представиш по най-добрия начин твоята идея, която да бъде достъпна, но пък достатъчно, м, как да кажа, ангажираща публиката, а, с която комуникираш. Другото нещо е, че аз искам да се оправя и към комуникацията изобщо и едно в едно и такава неформална приятелска комуникация, защото от време на време се ми струва, че имам а, някаква, как да кажа, социална притеснение, може би. Така че ето това притеснение или нервност искам да го намаля именно с практикуване в Toastmasters. Благодаря за споделените коментари и за
причините, за които ам, участваме в тези срещи. И какво посочва Toastmasters и изследванията, които те са направили? Ще видите, че голяма част от това, което споменахте, се явява и тук. Ам, Става въпрос за придобиване на знания, на умения, за посрещане на конкретна нужда, за получаване на материални награди, да речем в работата, за спечелване на кредит и към признание, т.е. За това, че нали, се справиш добре, за получаване на на удоволствие, кредит и към признаване. Да, тези неща се дублират малко. За изграждане на самочувствие, това мисля, че беше така главният стимул в нашата група. За изграждане на увереност също, чухме го няколко пъти, и за да се спечели или приема, а, да се получи всъщност уважение от другите. По какъв начин всъщност се подобряваме, като говориме? Еми, подобряването всъщност изисква промяна в нашето поведение и оценката е източник на тази информация, която ни позволява всъщност да знаем по какъв начин, къде грешим и по какъв начин да се коригираме. И обаче крайната отговорност остава при оратора. Оценителят трябва да изкаже тези неща в рамките на времето, което му е представено, но в крайна сметка човека, оратора, трябва да вземе някаква акция, да направи някаква дейност, която да промени собственото си поведение. Ролите на оценителя всъщност са три, може да се каже. Мотиватор, фасилитатор и съветник. В това число всъщност да мотивира оратора, за да може да продължи да дава други речи. Фасилитатор и съветник от гледна точка на това да го посъветва всъщност как да се подобри себе си. И в сърцето на всичко това, в основата е всъщност самочувствието и това е ключът на личностното израстване. Най-важната публика, може би Ганчо малко така коментира по този елемент, че най-важната публика е всъщност да сме самите ние и ние сме си най-големите критици. Вътрешно имаме една цел да се харесваме, да се чувстваме, да имаме такова достоинство и всъщност да бъдем успешни. Какво е самочувствието? Това е когато ние се чувстваме добре, когато считаме, че сме способни и сме достойни да успеем и че има някакво значение в това, което правим. Това, както вече казах, е един от най-важните елементи и управлява нашите емоционални реакции, как мислиме и разсъждаваме, процесите или процедурите, които следваме в живота, нашето желание, ценностната ни система, целите и междуличностните ни отношения до определена степен. И също така има и влияние върху учение, когато се учим да говориме, защото това ни така тласка да се подобрим. Обратната връзка също засилва това усещане, желание да се подобрим и също така и самото самочувствие се подобрява в резултат. И се разраства. Още един въпрос, ако може да задам на всички. Според вас, как се изгражда това самочувствие, когато получавате оценка? Оценка на речта. А, Може би, имайки предвид, че времето ни е ограничено, задам въпроса на Веско. Според теб,
се изгражда самочувствието в резултат на оценяване. Когато Бих, оценява. бих казал, че самочувствието се израства, когато имаш обратна връзка, която е подкрепеща. Тоест такава, която ти дава позитивна нагласа, че ти дава потвърждение на това, че си се справил. Тоест, ако ти се захванеш дадена задача, дадена реч, просто тези неща, които ти си направил както трябва, да бъдат потвърдени от хората, които те оценяват. Особено когато виждаш, че ти си положил усилия, някои от нещата, които ти лично си харесваш вътре в речта, т.е. някаква шега или пък нещо, което някой елемент от нея, който си го измислил така да бъде ангажиращ към публиката, всъщност свърши своето действие и действително има ефект от него. Съответно, оценителят да го забележи и ти даде позитивна обратна връзка за това. Така, това означава, че си се справил и допълнително, че имаш г- градеж нагоре. Тоест, най-вероятно никой няма да си най-перфектния, но важното е да си по-добър с всяка изминала реч и да виждаш, че имаш прогрес. Добре, чудесно. В този смисъл предлагат 6 насоки за това как да се подобряваме в това отношение. Когато даваме а, оценка, е важно да сме искрени, ам, да отбележим силните страни на оратора, това, там където се е справил добре, да разпознаваме това, че се е подобрил, да създаваме атмосфера или климат, обстановка, в която да го мотивираме да продължи напред и да избягваме ценностни преценки. Това означава, нали, става въпрос за критиката тук да я избягваме по определен начин и в крайна сметка да има положителна насока а, в крайна сметка. Как да изградим тази положителна клубна атмосфера, която даваме оценки, наблягане на самото качество на тези оценки, подмагане членовете да се запознаят междинно по-добре. Ам, Когато, примерно, в случай, че се назначат оценителите, е хубаво те да направят една връзка преди самата среща, за да може да се разберат какви всъщност са целите на оратора и съответно, ако има нещо конкретно, а, оценителя може да а, нагласи оценката, така че да е от полза на оратора. М, Хубаво е също като практика да се направи оценяване на самите оценители, които бихме могли да въведем в клуба като нещо, или като роля, или като главни оценител да коментира, може би по тази тема. И също така бихме могли да направим групови оценки, в смисъл всеки взима подред възможността да се изразява и знам, че често пъти го правиме. Също така наблягане на самата програма Pathways. А, в, а, в системата Toastmasters се предлагат 3 главни метода за оценяването. Първото се казва кажи и подай. В случая става въпрос за това, че оценителят всъщност коментира върху речта и съответно представя начини, по които този ораторът може да се подобри. Този начин е, може би, най-краткият и този, който използваме най-често, но може би не е най-подходящ за по-новите членове или тези, които нямат чак толкова много опит. Разказвай и слушай
В този случай пак става въпрос за това, че оценителят дава някакви препоръки за подобрения, а, и, но дава възможност на оратора също така да отговори на това, което му се предлага като вариант. Тоест става оценка на оценка някъде. Този метод обаче е малко по-дълъг и може да разводни малко тези препоръки, които се дават. И последният метод, разрешаване на проблем, а, се препоръчва всъщност най-много като най-ефективният начин. И в случая а, а, оценителят се свързва с ораторът, разбира какви са му целите, по време на а, самата оценка задава и въпроси. Като например, мисли си, че си постигнал целите почти става като разговор пак. Мисля, че си постигнал целите на този проект. Ам, Защо, примерно, си избрал а, този а, проект и така нататък. И всъщност позволява до някъде като коуч оратора да си направи собствен в процес на нещата, да си направи собствена оценка, но просто отнема по-дълго време. Но за разлика от това, се оказва, че понеже ораторът стига до собствените си заключения, има най-голяма вероятност той да или тя да а, въведе в практика това, което той самият е достигнал до заключението, че би трябвало да направи. В крайна сметка, какво трябва да направим, за да може оценяването да е ефективно? Трябва да покажем, че ни е грижа за ораторът, се съобразяваме с оценката, да научим целите на оратора, да слушаме активно, да дадем положително подкрепление или подпомагане на оратора. И когато оценяваме, да се наблегне поведението, дейностите, това, което виждаме, но не и човека. Тоест да няма а, така, такъв критичен подход нагласен към човека. Става въпрос за подхранване на самочувствието и да се покаже, че по какъв начин, с примери, а, човека може да се подобри, оратора може да си подобри. А, Хубаво е да се персонализира а, оценката, да се използват изрази като моята реакция е или беше, стори ми се, усетих това, предлагам това. Мисля, че следващата ти реч ще бъде по-силна, ако ще има по-силно въздействие върху мен, ако направиш това или това. Една техника, която примерно аз намирам полезна е еди каква си. Това са изрази, които бихме могли да въведем, когато даваме оценка. Същевременно е хубаво да се избягват други изрази, като трябва задължително да си направил това, или не си успял, или ам, опитай се да направиш еди какво си, добрите говорители говорят по еди какъв си начин, и, и така, по-строги и може би негативни изрази, или които биха могли да се усетят по негативен начин. Ораторът от негова страна също има отговорност да изрази целите си предварително, да помогне на оценителя да се подготви, а, самият той да се подготви добре с речта си и да въведе други предложения, примерно, които е получил в оценките, в предишни оценки, а, да бъде съпричастен към оценителя, да помогне на оценителя също да се подобри и да се приготви с нагласата, че трябва съответно
въведе в практика предложенията. А, в самия клуб, нали, за да можем да се подобрим, трябва да искаме това да го направим, да разбираме какво точно трябва да направим, за да се подобрим и дали всъщност се чувстваме комфортно с самото оценяване, което ми се струва, че в нашия клуб е така. А, за да може да се въведат тези промени. Също така, а, трябва да решим какво трябва да променим точно, какви са ползите от това, м, да приведем промяната в действие, да стане навик и постоянно да продължаваме да се подобряваме. И в крайна сметка това е като цяло семинара. Надявам се, че ви е бил от полза. Благодаря, Надя. Веска, може би може да спреш записването.